През есента на 1944 година светът е изправен пред края на най-кървавата война в човешката история. България, раздирана от противоречия и външни влияния, търси своето място в новия ред. В тези съдбоносни дни една идеология ще се издигне, претендирайки да донесе справедливост, но в същото време ще разруши стария свят и ще предопредели бъдещето на цяла една нация. Това е историята на 9 септември 1944 година. В началото на Втората световна война България се присъединява към Тристранния пакт под натиска на нацистка Германия. Правителството на Богдан Филов взема това решение с надеждата за териториално разширение и спасяване на България от зверствата на немските войници. Въпреки че страната ни получава дълго чаканото национално обединение, цената на този съюз е висока. България се оказва част от обречен на загуба пакт. Още от самото начало на войната обаче се заражда съпротивително движение. Организираните от Българската работническа партия партизански отряди, подкрепени от Коминтерна и Съветския съюз, започват активна борба срещу правителството. Партизанското движение цели насилствена промяна на установения държавен ред в царство България. Следователно неговите членове и поддръжници биват преследвани, обвинявани в измяна и осъждани на смърт. През 1944 година Германия претърпява големи загуби. В септември същата година новото правителство на Константин Муравиев се опитва да смени курса на България и скъсва дипломатическите отношения с Райха. Но този ход идва твърде късно. На 5 септември Съветския съюз обявява война на България, а Червената армия започва настъпление към страната. Съветската намеса ускорява събитията. Под нейно влияние Отечествения фронт, коалиция от леви партии и антигермански движения, обединили се през лятото на 1942 година, организират преврат в нощта на 8 срещу 9 септември. В 2 часа през нощта на 9 септември комунистическите структури, подкрепени от военните офицери генерал Дамян Делчев и Кимон Георгиев, поемат контрол над сградата на Военното министерство в София. До 4 часа са превзети и всички други ключови сгради в столицата. В 6:25 минути Кимон Георгиев прочита по радиото кратка прокламация към българския народ и обявява състава на новото правителство на Отечествения фронт. Към 22 часа Сталин издава заповед за незабавно спиране на военните действия срещу България. В същото време лидерите на Българската работническа партия, включително Георги Димитров, се намират в Москва, откъдето ръководят дейността на Отечествения фронт. Димитров, в качеството си на ръководител на Коминтерна, координира усилията на българските комунисти. Именно тази връзка с Москва играе ключова роля за успешното организиране и реализиране на събитията. 9 септември 1944 година поставя началото на края на монархията и въвежда нов социален и икономически ред. Следва национализация на предприятията, колективизация на земеделието и изграждането на еднопартийна система. Тези промени обещават социална справедливост, но водят до насилствено отнемане на собствеността и потискане на индивидуалните права. Паралелно с това започват масови репресии. Хиляди хора, свързани с предишния режим или заподозрени в несъгласие с новата власт, са подложени на съдебни процеси, част от тъй наречения Народен съд, най-често изпращани на смърт. Лагерите за политически затворници се превръщат в траен белег на новата епоха. 9 септември остава ден, който разделя българската история на две – преди и след. Макар и представен като освобождение, този ден поставя началото на период, който за мнозина е белязан от загуба на свобода, репресии и икономически трудности. Съдбовният избор, направен тогава, продължава да предизвиква дебати и до днес. За цената на промяната, за личностите, които се е ръководили, и за уроците, които историята ни оставя.